Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Знам, че сте учудени, че предаването отблизо с Мира Добрева започва с мен, Татяна Йорданова. Но COVID-19 все още напомня за себе си. В тази извънредна за предаването ситуация смятам, че е съвсем редно вие, верните зрители на отблизо, да получите първи в аванс отговорите на въпроса къде е Мира Добрева и как е тя. Затова сега включваме на живо Мира. Здравей, Мира! Здравейте, зрители и приятели от предаването. На първо място как си? На първо място, колкото е възможно да съм добре, като всички хора по света и у нас с опаливи носове, когато ги е напипала тази прилепчива пущина, стоя си затворена вкъщи и казвам честно, се признявам повече за вас, защото малко ненадейно дойде тази промяна и се притеснявам дали всичко ще е наред там, но като знам колко стабилен и професионален екип имаш зад гърба си, сигурна съм, че ще се справите много добре и без мен. Благодарим ти много за доверието. Естествено, ние ще направим всичко възможно. Но, Мира, това не е първият път при теб с COVID-19. Сега има ли някаква разлика? Да, боледувам за втори път. Да, като че ли този път малко по-леко минава. Аз съм вакцинирана, имах изграден много стабилен теклетъчен имунитет и смятах, че това защитата му ще продължи по-дълго, отколкото всъщност се оказа, че продължава. По-леко минава определено предишния път, но симптомите му продължават да бъдат толкова неприятни, като загуба на вкус и обоняние, много силен гърлобол, болки в очите, мускулите, кожата, костите и така. Грип, който ще отмине, надявам се. Сигурни сме, че ще отмине и всичко ще бъде наред. Сега знаем, че това няма да е твоето единствено участие в днешното предаване. Ами няма да е, защото аз си го бях подготвила без да знам, че ще се разболея. Точно преди да се разболея, пътувахме до Бургас и региона и ходихме в едно сливенско село Мечкарево, където една 102 годишна баба Мона празнуваше своя 102 рожден ден и ни поканиха да празнуваме заедно. Беше много мила и трогателна среща, както всички срещи с столетници, но все пак рядко се случва да присъстваш на 102 рожден ден на една жена и тя да те посрещне на двора, да си копая градинката, пък с нея вардих на кокошките, има там някакви свраки, които се им продат яйцата. Тя много подробно ни разказа как си пази яйцата, но всичко това ще видите малко по-късно в предаването. Благодаря на всички, липсвате ми, разбира се, но ви пожелавам успех и съм сигурна, че на зрителите предаването ще бъде много интересно. Духом съм за вас. Благодарим ти много, Мира. Предавам ти думите на целия екип и тук в студиото и горе в апаратната. Бързо оздравяване и те чакаме с нетърпение да се върнеш тук при нас в това студио. Благодаря ти. И пазете. А до тогава ние обещаваме да останем верни на мисията на Отблизо, предаването за добрите новини и хората с истории за пример. Подготвили сме ви много интересни неща, с които неусетно да мине времето до обедните новини. Ето какво ще видите, ако останете с нас до края. Днес в Отблизо очаквайте маниаци на тема гладене в рубриката «Хора сред другите». Един от първите подкастъри в България и неговите свръхистории на гости в студиото Георги Ненов. Що за обичай е женена за беневреци и защо момите са избирали жених само по панталона му? Гостувани ансамбъл «Клабочка китка». В рубриката споделете с нас кои са хората за пример днес. В столетниците на България 102 годишната баба Мона от сливенското село Мечкарево. Всичко това, ако останете с нас до 12, но сега следва рубриката «Хора сред другите», която този път може искрено да събуди вашето недоумение. Особено ако сега поглеждате към пералнята, поглеждате към онзи куп с дрехи, които чакат да бъдат изгладени и си мислите, че има хиляди по-приятни завършени неща в неделя, със сигурност има, но по света има хора, които не мислят точно така. Това са хора, които не просто са издигнали в култ гладането на дрехи, а участват в състезания по екстремно гладене.
виждате, ще видите сега много малко кадри, много малка част от кадрите от едно такова състезание през 2002 година, в което хората трябва да минат няколко кръга с препятствия. По вода, по скали, по дървета и къде ли не, да гладят пред погледа на строги съдии, които следят дали всичко е както трябва. Това е едно истинско спортно състезание, но дори когато няма организирано такова, хората, които са влюбени в екстремното гладане, може да видите, сами си измислят предизвикателства. Тръгват с ютията и дъската си за гладане в най-неподходящата точка на света за това и запечатват този момент със снимка. Ако се питате дали наистина гладят, сега отговорът, разбира се, е не, защото ютията им няма как да бъде включена в тока. Правят го, защото го намират за интересно. И да бъда съвсем искрена с вас, когато разбрах за това хоби, един въпрос изникна в съзнанието ми. На кого му хрумва да създаде такъв спорт? Ще ви разкажа и за това. Но първо, вижте един от хората, които катерят хиляди метри височина с дъска за гладане на гърба си. Един истински маняк на тема екстремно гладане. Чуйте го. Когато чух за екстремното гладане, първата ми мисъл беше, трябва да го направя. Планината, на която по принцип си ходя, има пощенска кутия на върха. Един ден имаше много сняг, беше много студено и реших, че освен да отида горе да проверя пощата, може да отметна някои неща от моя списък за сбъдване на желания. Взех дъската за гладане, раницата, ютията и тръгнах. Върхът е на близо 1500 метра. Раницата ми беше около 20 кг, дъската за гладене също си тежи, така че си беше една доста добра тренировка. Носих си и допълнителни дрехи, съвсем умишлено. И когато стигнах до върха, извадих си дъската за гладене и погладих малко. Да, мога и вкъщи да го направя, но в моя апартамент не е достатъчно екстремно и тук нямам особено желание. Много приятели ми писаха след като качих снимката и ми казаха: Ерик, имаме нужда от обяснение. Какво правиш? А и по пътя към върха, тъй като това е много известен маршрут, има много хора и постоянно получавах интересни въпроси. Точно това исках. Това е една от причините да избера точно тази планина, тъй като тя е много популярна. Целта ми беше да покажа на хората, че има такъв спорт, защото той за сега е по-разпространен в Европа. Така че това беше първата планина, на която го правя, но няма да е последната. На въпроса защо го правя, отговорът е просто забавление. Забавление като никое друго. Има нещо специално в това да гладиш на екстремни места. Тази зима мисля да поразходя дъската за гладане малко повече. Не просто да я нося със себе си, ами да карам ски с нея. Спортът дава много възможности. Хората гладят под водата, катерят скалите с маса за гладане. Тези хора ме вдъхновяват. Възможностите са наистина безкрайни. Да, дължа ви обяснението, което самата аз търсих дълго време. Как така се е появил този спорт, това странно хоби? Появило се още преди 40 години, забележете, когато англичанинът Тони Хиъм с изумление установил, че брат му си глади дрехите навсякъде, дори когато ходи на палатка. Тогава Тони решил, че ще иронизира брат си и ще носи ютията си навсякъде. Едва ли е предполагал, че с идеята си ще зарази хора по целия свят. Но ето, че някои неща се случват без особено планиране. Не такъв обаче е следващият случай. Следващият ни гост е започнал да гони мечтата си още преди 8 години, а мечтата му била да стане подкастър. Това в България може да се каже, че все още е нова професия. Има много хора, които даже не са сигурни какво точно означава подкаст. Но Георги Ненов си има едно мото, което много ми харесва. Започни преди да си готов. И така, 8 години след като е започнал, той поддържа един от най-слушаните подкасти у нас и има зад гърба си над 300 епизода. Разговори с успели хора, с идеята да покаже на света, че в България може. И може именно заради хората, които вярват смело. Уважаеми зрители, в студиото ни сега ще посрещна създателя на подкаста Свръх човекът. Георги Ненов, заповядай. Георги, ми е много приятно, че те виждам и наживо. Но съм сигурна, знаеш ли, сигурна съм, че са ти задавали въпроса какво точно работиш, какво е това подкастър. Какво обясняваш ти? Ами, аз работя мечтата си. Мечтата ми е да общувам с умни, успешни хора и съответно да създавам приятелства с тях.
да съм любопитен за техните истории, за техния път, за техните уроци. И чрез подкаста, всъщност това е едно интернет предаване, правя хора, които може би никога не биха могли да срещнат тези успешни хора на улицата, са причастни. Тоест, разказваме им истории, както правите тук в отблизо с Мира. Единствено каналът е малко по-различен, нали да, така? Да, точно така. Добре, в твой подкаст вие каните всъщност хора, които са успели, от които има какво да научите. Но много хора, поне от моите наблюдения, забелязала съм, не обичат да говорят за провалите. Някак си пропускат тази част от историята си. Вие дали ли сте си сметка кое е по-ценно в живота? Успехите или провалите? Ами, то няма един отговор. Може би това е нещо, което свръхчовекът учи, че всеки има своя собствен път към успеха. При някои успехите са повече, провалите са по-малко, а при други просто успеха е следствие на много провали. И точно това има правилното послание към хората, че ти трябва да търсиш твой собствен път, когато искаш да успееш в каквото и да е. Но каляването на духа всъщност наминава ли именно през провалите? Ами, имах разговор с моя психотерапевт, който ми каза, че подценяваме трудностите, през които сме преминали. Аз вярвам в това. А не значи, че за да сме успешни, трябва да ни е още по-трудно. Нека да поставим тази линия. Но провалите са нещо, което може да ни откаже, но може и да е нещо, което ни учи. Те са уроци. И всъщност тази осъзнатост, която хората, с които аз се срещам, имат, че когато нещо се е случило, дали са загубили някаква сума със средства или време, това е доста, доста ценно за тях, те си казват, окей, какво научих, какво да не правя повече или какво мога да променя. Така че всъщност те са много универсални и прости формулите, но през призмата на това, че срещам хора, които доста от хората в България не ги познават и изобщо не са ги виждали, не са чували за тях. За мен е много ценен начин да разкажа техните истории. И всъщност основната ви цел е да мотивирате всеки един слушател. Да, основната ми цел е моят подкаст да бъде полезен. Тоест да помага на хората да си намират нещо за себе си. Било то част от историята на моя гост, свързан с неговите родители, с неговото образование, с неговата работа, с подхода си, с увереността, разбира се, с ресурсите, книгите и средата, нали, да кажем като нещо изключително важно. И само, че ако позволите един, да, може би, провокативен въпрос, все пак целта ви е да мотивирате хората, но как се мотивира човек, как се вдъхновява човек, който, да кажем, взима минимална работна заплата, ето с оглед на последните събития, протести, за вдигане на минималната работна заплата поне на 850 лева. Как се вдъхновяват тези хора, които може едвам да свързват двата края? Имам една любима книга, а нейният автор се казва Стивън Кови. Тя се казва Седемте навика на високоефективните хора. В нея, още в увода, Стивън Кови казва, че вратата на промяната се отваря само отвътре. Тоест мотивацията никога не идва отвън, а тя може да дойде като вдъхновение, като най-искра, но тя трябва да запали нещо вътре. Нещо, което те кара да си кажеш, добре, ако някой друг го направи, защо аз да не мога. И се надявам, че чрез подкаста успявам да запаля не само по-млади хора, които искат да се борят за нещо, което всички са им казали, че е невъзможно и непостижимо. Както, например, и моите приятели преди 6 години, започвайки подкаста, ми казаха, как така ще правиш подкаст в България? Ти не си журналист, нямаш техника, нямаш студио. И ето ме днес сега, тук 300 епизода по-късно. Така че, ако някой нечия история и нечия личен пример може да бъде използван като вдъхновение за теб, то съм си свършил работата. Моята задача не е да давам уроци по успех или да мотивирам хората да правят неща, които на тях са им трудни, несвойствени, далечни. Моята цел е проста. Аз разказвам истории, задавам въпроси, както вие днес с мен, което е нетипично за мен да говоря на вие, но да, ако може да минем на ти, ще ми бъде доста по-лесно. Разбира се, и за мен би било по-комфортно. Но ти самия по пътя имаше ли човек, който на чийто успех се възхищаваше? Дори да не го познаваш. Има много хора, на чийто успехи се възхищавам. Аз също, както всеки един човек, имам идоли, както имам и мечти. Моите идоли от детството ми са били, например, моят дядо, на когото аз съм кръстен. Той е човека, който аз съм идолизирал най-много, който съм виждал най-добър личен пример. И чието име нося и него нося в сърцето си. Всъщност,
други са били спортните ми идоли. Тъй като в момента тече голямата награда на Бразилия във Формула 1, Айртон Сена е мой идол, мой кумир. И все хора от различни области, които могат да ви дадат нещо. Точно така. А в бизнеса, всъщност, когато започнеш да се запознаваш с успешни хора в България, които са предприемчиви, си казваш, уау, тези хора са постигнали от нищо нещо. Пример, един от последните ми гости имал мечтата да стане, да създаде космическа компания. И е завършил история. И въпреки това е създал първата българска компания за наносателити. Да. Изключител... Райчо Райчев. Абсолютно Райчо Райчев се казва. И това е също не само предприемачество, то е образование и предприемачество. Така че такъв тип хора, с които се срещам, всеки ден изпълват живота ми със смисъл. А сред хората, които ви слушат, които са ваши последователи, имаше ли някой, за когото вие да знаете, че от нищо е постигнал нещо, благодарение на вас и на вашия подкаст? Ами, благодарение на мен не бих казал, защото според мен подкаста е точно тази искра отвън, която проблясва за секунда и ти откриваш нещо за себе си вътре. През тези 6 години съм получил много съобщения. Дори наскоро получих съобщение от едно момиче, Арина, на 14 години, която е беженка от Украина, от Херсон, че учи български с моя подкаст. Получавал съм съобщение от български студенти в Германия, че благодарение, те твърдят, че е благодарение на моя подкаст, но то е благодарение на техните усилия и тяхната отдаденост и постоянство, са създали по някакъв начин живот, който има смисъл за тях. Получавал съм съобщения от хора, които са ми казвали, че са били на ръба на това да сложат край на живота си. И подкастът е попаднал при тях в точния момент. И не мога да изразя и съм сигурен, че не знам за всички животи, на които съм оказал и толкова малко влияние, но мечтата ми, да поправя в началото, казахте, мечтата ми е била да съм подкастър. Това не е вярно. Моята мечта винаги е била да помагам на хората. И за това смятам, че подкастът е един инструмент да разказвам истории на хора, които никога няма да видиш на живо, може би. Но техните истории ще ти кажат, ти си на прав път, правиш правилните неща или може би трябва да помислиш за това как да промениш средата си или нещата, в които вярваш, за да постигнеш твоя си собствен успех. Най-прекрасното е, че успявате и в тази мечта, както виждаме и както чуваме. А вие успявате ли да си вземете нещо от тези интервюта, които правите? Аз изимам много неща от тези интервюта. Аз започнах целият проект заради това, че аз сами имам нужда от такъв проект в България. Тъй като това е нищо ново, а тъй като в Америка подкастите се развиват от много-много време. От повече от 14 години има подкасти в Америка. Така че аз просто копирах нещо, което работи там, адаптирах го към това, от което аз имам нужда и то се превърна в свръхчовек. При 4 години не пуснах корпоративната си работа, за да мога да се отдам напълно на това, което правя. И ако вие сте професионални журналисти тук в Българска национална телевизия, то аз бих казал, че подкастът е това, което храни мен и моето семейство и което изпълва живота ми със смисъл. Чудесно е това, което ни казвате, но направили ли сте си някаква равносметка? Защо някои хора в крайна сметка успяват и успяват да повярват в себе си, а други не могат? Колкото и да им бъде говорено, каквото и да им бъде пускано по телевизията? Ами, за мен лично увереността е много важна тема. Изначално увереността е нещо, за което аз съм разсъждавал още преди да го има подкаста. Винаги съм се чудил защо в моята глава всяко ново нещо е интересно и никога не започвам с мисълта аз няма да се справя, това не е за мен, преди да съм го опитал. Дори спорта, който практикувам, който се казва бразилско джуджицу, е нещо, което започнах на 33 години не с идеята аз няма да се справя и с идеята искам да видя дали това е моето нещо. Същото беше и с подкаста. Някакси аз съм носил винаги тази увереност в себе си. Но има хора, които нормално е да не вярват толкова силно, че са способни. Това е следствие на... Бих казал, че някой психолог би могъл да говори повече по тази тема. За мен лично е следствие на средата, в която тези хора са израснали. Средата винаги е едно от най-важните неща. И условностите, които са получавали, когато са показвали неоптимални резултати. За мен лично всеки човек трябва да си даде сметка, че средата ни формира. И аз искам да дам една положителна среда за хората в България. И го правиш, за което съм ти благодарна като чисто човешки. Но виждам, че ни носиш нещо. Да, имам един специален подарък за Мира, тъй като
Нейната история е една от, може би, най-вдъхновяващите в подкаста. Тотално неочаквано за мен се случи тази среща миналата година. И тъй като се подготвях за епизода и за мен лично в контекста и на ниските заплащания и на проблемите, които обществото ни има, исках да се знае, че и това, което правя в подкаста, не е просто едни думи, ами има едни действия. Нека с моя приятел Георги Стануилов. Създадохме ето тази книга, която се казва Една торба ключове. Създадохме, не е може би точната дума, можете да я предадеш. С удоволствие ще я предам. Тя и сега гледа със сигурност и е благодарна. Предаваме и тази книга и много ти благодарим за участието. Само искам да кажа за една секунда за книгата. Това е книга, която ние преиздаваме. Автора се казва Цончо Родев. Той е родом от Сливен. Като вътре е събрал 12 разкази и новели за достоинството на българина. И за мен лично е един от другите начини, по които аз мога да помагам на това обществото да върви напред, като знае, че винаги е имало свръхчовеци. И преди, и сега. Чудесно. Продължавай все така. Благодаря. Мира, както виждаш, COVID, не COVID, това е положението. Сега за един отдавна забравен обичай ще стане дума в следващите минути, скъпи приятели. Женене за беневреци. Така е наречен в Радомирско, където го пазят дълбоко в сърцата си от ансамбъл Клабучка китка. Сега ще разгадаем и обичая, и това нестандартно име на фолклорната група, но преди това да видим в изпълнение на живо Женене за беневреци. Благодаря ви за този празник, който донесохте тук в това студио. Много ми е приятно при нас. Е ние ви благодарим. На Клабучка китка. Заповядайте, Стоян Стоянов. Кажете ни сега, какво видяхме току-що? Какъв беше този обичай? Ние видяхме един малък откъс от обичая женене за беневреци. Или с това оро, където се иде да се взима момат. У момините двори като сойде, родата на момчето иде. Та играе в тая ръченица с дарове и така. Беневреци. Сега признавам се, че аз тази дума не знаех какво означава. Това са потурите, панталоните. Така ги викат при нас у нашия край беневреци. И затова е кръстено и интересна е историята на беневреците. Защото се шият по-широки, по-големи. Та да ги облечем на доженията, да може от и на времето не са отдили с долни дре, а направо кошулят и беневреко обуят. И да така. Обаче защо беневреци? Беневреци са се носили, когато са искали да отидат да... Значи, беневреко е потур, който си го е носил мъжо на времето. Ама с него идат тъженят момата. Защо? Защо като позастарее некой мъж или некоя мома и матията се притесни, дека си ново, че остане неженен и обдира тука от тамока некъде некоя мома, основно друго село така позастанала, и реши, че трябва да я вземе тая мома. Не казуя на синово, а вземе, ако има друг син, или па вземе некое мъжко момче, мъжко от родата си вземе и ойдат у дворовето на наречената мома. И ойда на дворовето и си изока, има ли некоя тая каща? Има, има. Излезне, примерно, ако е майка му, ако е некоя сестра, нещо, роднина близка там, и рече, вие кои сте, що сте? Абе, ние сме дошли от друго село, примерно, некоя от съседно село, дошли сме, имаме много стока, а стока е добитъко.
И имаме много стока, говеда, овци. Изгубило се некое у вашите си измешало и сме дошли да си го тражиме. И они реча, имате грешка, немаме таква стока при нас измешано. Ама ги видя, дека са се попременили така и речата, бе, казуйте си защо сте дошли, не е верно, не сте дошли за стока, сте дошли за друго. И они тогава си кажат, абе, разбраме дека у вашата къща сте имали мома за женитба. И они речате, па имаме, ама какво, що сте, вие, какви сте, що сте. И они си кажат какви са, разберат се едни. Други речат, добре де, вие младоженя водите ли ни, не водите ли ни. Ние му носиме белега, он не знае. И белегата, я да видиме тая белега и извадат беневреците. И покажат беневреците и речат, те, това са му беневреците, да видите у що се обува. Защо не колан? Защо не риза? Нема, защо беневреко показва колко е едър човек. Мъжо колко е едър. А се е сметало, че колко е по-едър мъжо е по-здрав в планина, за да може да носи на работа. И гледат кога е по-голем беневреко. А, вика, той е здрав, убав мъж, че ойде за него, че я дадем и те така. И она... се организира сватбата. И направо по окната момата и го покажа беневреците, изнеса води и она нема къде да иде, оти она позастарела и младоженята позастарели и се съгласи. По потурите, по беневреците, рече, че се женим и това е. Е, не е ли имало отказ? Е, аз съм влюбена в друг момък или пък не харесвам този. Нема такива този работи. Никога не са отказвали. Оти е срамота и за них, и за другата, и за едната рода, и за другата. Тие, що са ушли да взимат момата, като се върнат без мома, че им се подиграват у селото. А па тия, където не сая дали, че реча, гледай, дойдова да им я сакая, ония па не дадоя. И срамота. И значи, за тия, и за тия. И нема отказувание. Сватбата е в кърпа вързана. За колко време се организира? Най-много неделя. От едната неделя идат да пазарат, другата неделя трябва сватба да правят. И сватбата трябва да се у една седмица всичко да се стъкми, да се направи. Ама она си е приготвила дарове напред. Да има дарове, да обдари целата рода и затова вземат от дума сватбата, поканят кумове и сватбата до другата неделя трябва да се направи. Сега, освен това, което показаме ние като хоро, сега има типични песни, които се пеят на сватба, сватовски песни. И затова, че помолим Стела Пачева да изпее Куковица по рода си кука, характерна песен за сватбата у нашия край. Чудесно! Прекрасни сте, много благодарим. Ние със сигурност ще ви каним отново, за да ни разказвате още и още, но сега... Ние па, че ви дойдаме. Кога се покани, човек не отказва, така и ние няма да откажеме. Чудесно! Още по-приятно за нас. Сега обаче искам да ни покажете още нещо от този обичай. Сега ще ви покажеме едно характерно оро, кое се играе на сватба. Орото, което сме приготвили, е много типично за нашето село и се играе по време на сватба. Сега ансамбълът ще ви покаже била Гроздена войвода, оро, кое се играе за пояс и се пее оро на песен. Едните поят, другите отпевая и така един по един ще започнеме и да ви благодариме за това, дека ни посретнате убаво и ние да се представиме убаво. Много ви благодарим. Айде, живи, здрави да сте! Била Гроздена войвода, пиле Гроздена.
Биле гроздено, гроздено, на 70 юнака. Биле гроздено, гроздено, кога им била войвода. Биле гроздено, гроздено, кога им била войвода. Биле гроздено, гроздено, барен дия. Много ви благодарим, прекрасни сте и да знаете, наистина пак ще ви поканим. Живи, здрави, ние пак ще ви дойдеме. Благодарим. А сега предстои още нещо интересно в предаването. Едновременно две изключително сложни и опасни циркови атракции, които малцина по света изобщо смеят да изпълнят. Това ще видим по време на пряката ни линия само след броени секунди. Става дума за глобусът на смъртта и колелото на смъртта. Номер, който ще изпълни Марио Малеволти, наследник на най-старата циркова фамилия у нас. Ексклузивно тези две изпълнения ще бъдат видени в един и същ момент. А сега, за сложността, динамиката и колорита за цирковото изкуство, нашия репортер Косара ще си поговори с директора на цирка Мони Колев, както и с част от артистите. В момента Даже вече виждам Марио, който е на колелото. Той е бил в нашето студио, но сега виждам в една доста по-нестандартна позиция. Косара, давай, разказвай ни какво се случва там при вас. Току-що Марио вече веднъж изигра съчетанието. На мен обикновено трудно ми се ускорява пулса, обаче в момента дори не мога да гледам нагоре. Затова ми е страшно ускорен и направо се чуда дали изобщо мога да говоря. Изглежда адски страшно и много сложно. И предполагаме така, защото ние допреди малко бяхме свидетели на това колко време му отне тази концентрация, какво всъщност му коства. Сега сме с Мони Колев, който е ръководител на цирка. Как се случват тези страшни и сложни номера? С много тренировки, много репетиции, дълги години тренировки, трябва да се свикне дестибуларния апарат, също така цялата мускулатура. И пак казвам, връзката между двамата изпълнители трябва да е постоянна. Ето тук може да видите колко е опасен този номер. Всъщност, ние сме единствени, след малко ще имаме възможност да питаме и Марио, но ние сме единствени с това, че тук у нас това го практикуват мъж и жена, всъщност те са майка и син. Той е всъщност единственото колело на смъртта в България, което функционира в момента. Те са майка и син. Той е представител на най-старата циркова фамилия Малеволти в България. Той е седмо поколение цирков артист. Много съм щастлив и се радвам, че може да ги видите под купола на цирк Колозеум, защото те се завърнаха в България и вече няколко години подред изнасят спектакли. Тук сме се събрали под купола на цирк Колозеум. Аз съм също толкова щастлива, че може да ги видим, въпреки че това едва се гледа. Аз лично всеки път, когато се погледна нагоре, ме хваща страх. Мони, трудно ли се ръководи един цирк и дали все още съществува магията на цирковото изкуство, такава каквато е била в миналото и е събирала опашки от хора, които искат да гледат представленията? Трудно се ръководи, но аз имам късмета да съм заобиколен с страшно много голяма фамилия. Голяма фамилия, която прави голяма сила. И когато ние представяме представление, ние представяме традиционално цирково изкуство с много животни, с много атракции, с номера, които може да се видят в България само единствено под купола на нашия цирк. Колелото на смъртта, глобуса на смъртта, дресури на камили. Да се приближим към Марио, защото надявам се само всеки момент да слезне и да успеем да го попитаме нещо. Има ли хора, които искат да ви представят атракциите, които могат да правят и как обновявате трупата и как обновявате представленията? До 27-ми цирковозеум в Надежда ще има циркова програма традиционална. След 27-ми започва коледна програма. Даже в момента имаме едно момиче, което започна тя от школата по атракционни изкуства на Двореца на децата на Бойчо. Тя започна, взе участие в нашата програма. Сега тук може да внимаваш. Марио, сега като дойде... Марио, много се надявам бързичко да дойдеш, за да не свърши прякото ни включване.
Преди малко ти ми разказа, вероятно сега трудно ще говориш, преди малко ми разказа, че самото колело се изработва доста сложно. Всъщност това са различни тежести, защото вие с майка ти сте с различни килограми. Колко време ти отнема да стигнеш до това ниво? Колко време си посветил на това колело? Ами, почти целия си живот съм го посветил на колелото. Това съоръжение се изгражда изцяло по поръчка, тъй като трябва да е балансирано на 100% килограмите между мен и майка ми в случая, за да може да се върти, докато работим едновременно навсякъде. Може ли да излезнеш от форма? Колко време трябва да посвещаваш на всяка една тренировка преди цирковия спектакъл? Много трудно се излиза от форма и много трудно се влиза в форма. Като наработиме с цирка, цялата зима ние им прекарваме в фитнеси, в тренировки, в старания да поддържаме формата, за да може да се качим и веднага да направим това, което сме добри да правим. Горда съм, че те срещам. Какво ни отличава от всички останали хора по света, които практикуват това колело? Специално в нашия случай нас ни отличава това, че аз работя с майка си и сме единствената комбинация майка и син. Също така, както видяхте преди малко, съчетанието от опасни елементи на колелото, което изпълняваме, сме едни от малкото хора, които могат да направят такова изпълнение пред публиката. И както виждате, аз мога да прекарам ето така обръча през теб, за да видим, че всъщност ти си и напълно необезопасен. Няма нататък, направо заповядай да бъдеш участник в глобуса на смърт. Аз моля, това го знам, защото ни е по сценари. Обаче аз по сценари ще ти отговоря, че отново няма да влезна при моторите. Затова, Марио, заповядай при моторите. На теб се пада честа, защото вече си го играл. Това е другия номер. Не знам доколко зрителите в момента успяват да ни чуват. Това е един друг изключително сложен номер. В представлението тук всъщност влизат повече от един моторист, нали? Да, влизат повече мотори, също влизат и много хора. Атракцията е най-новата в цирко Лузеон тази година. Също така плануваме до година да може този глобус да се отваря и вътре да върти един мотор. Предполагам, това не го правите с зрителите, така че всеки трябва да се чувства комфортно и добре дошъл в залата. Няма да го поканите да влезне вътре в глобуса, нали? Не, не. Трябва доста репетиции и трябва доста човека да свикне с този адреналин, който е. Пак искам да поканя всички зрители, които искат да видят тези атракции, да заповядат. Да заповядат под шапитото на цирка. Беше страхотно усещане. Много се радвам. Да. Надявам се, че всички разбраха. Който иска, ще го опътим допълнително. Косара, изобщо не те даваме в никакви такива съоръжения да влизаш. В никакъв случай това трябва да върви с надпис. Дори не опитвайте това вкъщи, но това са, разбира се, едни страхотни професионалисти. Връщаме се само след минутки. Уважаеми зрители, знаете, при нас рекламите са много кратки, а след тях предстои и материал на Мира Добрева за една прекрасна столетница. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. В рубриката споделете с нас кои са хората за пример днес. В столетниците на България 102-годишната баба Мона от сливенското село Мечкарево. Ето ни отново след рекламите. Благодаря ви, че сте с нас. За рубриката споделете с нас за тази седмичния епизод на предаването прекрасната Косара Николаева остави микрофона пред Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий. Случи се в деня на будителите. Затова и съвсем естествено потърсихме отговор на въпроса: има ли в съвремието ни хора за пример, които ще оставят траен отпечатък в историята и какви добродетели трябва да притежават днешните публични личности, за да може и в бъдеще да се говори за каузите, които си поставяме днес. Вижте! Смятам, че идеални хора няма как да си правим илюзията, че съществуват. По-скоро трябва да търсим хора, които се стремят към това да бъдат идеални. И вярвам, че хората, които всъщност са верни на себе си, на принципите си, на ценностите, в които вярват наистина, са тези, които са достойни за модел, за поведение и подражание.
човекът за пример трябва да поддържа българския дух и култура. Хората за пример трябва да са хора. Просто хора. Да сме отворени към света, да приемем другия такъв какъвто е. И така и в моята професия, и в моя живот, аз винаги казвам, аз съм добра и ти си добър, но ние сме различни. Всеки един, който наистина се отнася с уважение към духа и развива духа ни, е съвременен будител. И неговото дело остава завинаги в сърцето на поне един човек. Добрият човек, на който аз искам да приличам, трябва да бъде добър, честен, любознателен. Е добър с неговите хора, помага на другите хора и си върши работата както трябва да бъде. Според мен, обществените личности най-често грешат в това, че подценяват събеседниците си, подценяват аудиторията, подценяват обществото и се опитват да ги подхлъзват в посока, която те самите искат, мислейки си, че това не се усеща, а то се усеща. Според мен думата може всичко. Думата може да убие, думата може да направи човека най-щастливия човек. И като че ли трябва да внимаваме в изказа, в думите. Думата е важна. Думите да отговарят на делата. Това, което се говори в собствения му живот, да се вижда изпълнено. И хората да казват, да, ето той е такъв, какъвто препоръчва да бъдем всички ние. Това. Най-вече за мен това е да може да убедиш хората в това, че трябва да търсят, примерно, истината, да бъдат състрадателни. Тези неща, особено истината, тя е водещата. Все по-често говориме преди да помислиме, говориме и осъждаме хората, наистина без да се замислиме защо някой постъпва по даден начин. В нашите очи може да не е правилно, но всъщност наистина за всяко действие има причина за това. Един по-добър свят, хората трябва да са добри, трябва да са честни, не трябва да лъжат и не трябва да са лицемерни. В един по-добър свят бих желал да има по-качествено образование на по-високо ниво, държавата ни да се намира в по-високи позиции, не само на Балканите, в цяла Европа, да бъдем примери за другите нации. За мен идеалният свят е хората да знаят как да решават конфликтите си и как да се разбират, дори когато са на различно мнение. И би било идеално и децата да знаят или поне да се опитват да постигнат това. С вас бих споделил това, че ако търсите хората и моделите за подражание и съвременните будители, потърсете тези хора, които ви карат да мечтаете и които ви карат да вярвате в нещо по-добро и по-хубаво, и не тези, които ви ги карат да се страхувате и да мразите това, което не разбирате или което е различно от вас. Всяка епоха има своите съвременни будители. По-скоро трябва, за да бъдем щастливи и да живеем свободно и един добър, по-добър живот, трябва да помним. Искам да поздравя учителите ми, че така ме учат много добре, всичко разбирам, няма нещо неясно и че са много добри, много са хубави и наистина са едни прекрасни и хубави учители. Да, хората трябва да са просто хора. Това е, може би, любимото ми изречение. И сега един много човешки материал, материалът, който ви обещах. В края на лятото Мира Добрева отиде в сливенското село Мечкарево, където живее една много усмихната столетница баба Мона. Между другото, тя навърши 102 години точно в деня на тази среща и така заедно с Мира Добрева отпразнуваха този 102-и рожден ден. Дай Боже, всеки му казвам аз, да видим сега техния разговор. В двора на баба Мона има овошки, и нарове, и кокошки, и лозе си гледа стопанката, и много домати и чушки. Все ще обходи градинката, и мутиката ще извади. В едната ръка бастунчето,
с другата да прекопае, че всичко си иска грижата и посветеност и отдаване. На гости идвам да посрещнем заедно 102-я рожден ден на баба Мона от сливенското село Мечкарово. Бабо Мона! Здравей, бабо! Здравей, бабинка! Здравей, бабинка! Честит рожден ден, бабчинце! И тортичка съм ти взела. Майко, ти от тес ли си? От тес съм, да. Теми. Добре. Как си ти? Как си? Добре съм, бабо. Много съм добре. А много хубаво. Казва, че си попрегърбена, ама си ходиш малко нагоре-надолу. Малко съм прегърбена, ама аз викам, защото от малка съм поснала да купая. Се смутиката, то не и занаята. То викат, че от работа се загърбавява. Да. Не се забогатява. Миличката, прегърбенка си, ама иначе по цял ден викат нейните дъщери, стои тук отвън на пейката, за да гледа хора как минават. Иначе се чувства много самотна, селото е обезлюдяло, всичките й приятелки вече са преминали в отвъдния свят. Тя понякога се чувства самотна, нищо, че двете й дъщери се грижат хубаво за нея. Хайде повече да ни разкаже. Сядаме да ми разкаже баба Мона. Най-напред децата да похвали, и внуците, и правнуците, дето все намират време, дума за обич да кажат, с прегръдка да я зарадват. 102 години? Да. В 103-та влизаш. А много хубаво, че се чувстваш добре. Добре съм. Чуваш добре, виждаш добре. Да, не виждам, май не виждам добре, ма. Дето минават, седа отвънка на скамейката, като минават коли, поздравяват ма. Ма не знам, жена ли, мъж ли, род ли, не е ли. Викаш, годините си взимат своето. Да. А какво ти дадоха годините? Какво преживя ти през това време? Какво да преживя, бабо? Няма комшийка, няма да дойдат при мене, като седа отвънка. Дъщерята си ми се кара, ма ко правиш отвънка, самичка, ма стой си тука, ми кандисвам, ма да седа тука. Искам да изляза, дали да хора, и тя да мъжа. От всичко най-много баба Мона иска да я видят как гласува. Затова на всички избори рано за рана излиза и сяда на пейката пред къщата. Започва да чака дъщеря си, да я заведе до секцията. Гласа си да даде баба Мона. Че как няма да гласувам? Отдеша знаят, че съм жива, ако не и да мари, ми казва с намигване столетницата, чиято усмивка не слиза от лицето. Иначе и е много мъчно за безлюдното село на баба Мона. Иска и се да го види пак многолюдно и с многоброй на челят, както е било някога. Ам защо така? Къде отидоха, бе, бабчи? Измряха, отидаха от други държави. Нашите тук много малко заплащаха. Отидаха от Германия за много пари. От Германия в Франция и други държави. А ти ходила ли си някъде? Никъде не съм ходила. Ходила съм на нареченски бани. Нареченски бани ходила. Ама да, станала малко нервна. То всички сме малко нервни. Ходила ли си в столицата, в София? В столицата съм ходила. Минавала съм само, минавала съм пред нея. Пък не съм сидяла. А искало ли ти се някъде да отидеш в друга държава, да видиш? А, не. То за мен ме ред не остава. Умници много, правнуци да са живи. Вече са бащи, майки. А сега имаш ли някакви животинки тук? Само кокошки. Друго нямам. През лятото по цял ден баба Мона стои на двора и варди точно тези кокошки. Пази ги от крадливи свраки. Все обикалят около къщата и яйцата да им отмъкнат.
Има едно свраки му дома, свраки. Свраки? Едно животно, яде яйцата. А? Да свирята оди на работа. И аз цял ден, и там има един стол, и цял ден на стола. Пазиш? Пазя, викам, убря, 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 и те бягат. Вярна стража е баба Мона, макар и на 102 години. Разбирам аз от столетницата, че тъкмо като свраките обикалят из селото разни крадливи хора. Като мръкни, заключвам са, вечер заключвам, сутра заключвам. А имаш ли вечерна и сутрешна молитва? Имам. Имам си. Сутра и вечер. На Исус, на Богородица. Ей, тук имам Богородица. Ей, тук отвътре имам голяма. Аз вярвам. Може да няма нищо, ама трябва да вярваш. Трябва да вярваш. Чела съм книги. Как са го мъчали Исус. Как са го разпънали на кръст. Тук перони са забивали. Странен венец, без да отмъсти на някой. Така е християнството, така е. И до ден днешен това е идеята. Да. Да се примириш, да се смириш. Да. И на лошото да не отвръщаш с лош. Не. Който да попиташ за не на лошо, лош човек няма. Всички хора искат да знаят каква е рецептата за дълголетието. Има ли според теб причина в дълголетието по отношение на храната? С какво се храниш ти? Всичко ям. Всичко. Което донесе, нищо не връщам. Всичко. И двете носят, и другата носи, и другата, и другата. И което ми донесат, ям го. Хубаво, лошо. Ям. Успяваш ли да си гледаш телевизия? Гледам, да. Гледам. А, така. Сутра по-не гледам, защото има работа навън. Да изметеш, трябва да отешиш. Имам работа. Ама вечер постоянно, значи, до 9 часа гледам телевизия. Сега ще дойдат от общината тук да те поздравят. Голямо празненство ще имате след малко. Ще има. Хубаво ли е човек да стане на 102 години? Ами хубаво ли, лошо ли? Е станало. Станало. И ще се търпи. Да. Доволна ли си от начина, по който протече живота ти? Ами до сега, като не ми е станало нищо. Какво да кажа? Обичаш да се смееш като че ли повече, отколкото да търсиш поводи да плачеш. Да. Не, има някои пикливи мълчити, пък аз май не плача. Не плачеш много? Да. И да имам тежест на душата, аз си я преодолявам. На никой не казвам какво ми е, що ми е. Така баба Мона ми обяснява своето светоусещане. Ако можеш да зарадваш някого, поговори с него. Ако е за натъжаване, замълчи си. Ами какво ще пожелаеш ти на всички хора, които сега те гледат? Ми живот и здраве да им дай Господ, моите години да стигнат. Амин, дай Боже. Да. И все така да са усмихнати и да им е леко и хубаво на душичката. Да. Благодаря ти много, бабо Мона. Такъв е светът около нас, скъпи приятели, или поне такъв сме избрали да го виждаме. Ако вие виждате истории, за които си струва да разкажем в предаването, ако познавате хора за пример, пишете ни.
по-лесно от всякога е във Facebook страницата на предаването Отблизо с Мира, в Instagram, в TikTok. Пишете! Живот и здраве! Ще се видим отново идната неделя, но със съществена промяна във времето заради световното първенство по футбол в Катар ще сме една идея по-кратки. Но започваме както обикновено точно в 11. Сега останете с обедните новини. Чао!